Здравейте хора, тъкмо се прибрах, след като мъкнах не знам колко килограма турби с какво ли не общото. И реших да направя едно видео като влог, който да споделя с вас, да ви дам една много интересна рецепта и да ви покажа какво си взех. И така, това е нашата малка кухничка. Общо взето, днес направих един така голям органик шопинг, като дори открих някакви нови неща. Дори любимият ми петъчен пазар. Имаме такъв пазар в Кингстън, в който различни производители просто изкарват стока. Което... какво е това? Това от морковите. Мисля, че съм взела 2 пъти копър. Което на английски, между другото, не знаеш, че се казва дил. Тук взех си това нещо. Cornflower. Карфиол, нали така? Карфиол. Взех си морковчета. И броколите вървяха заедно с карфиола. Така че си взех и броколите, които никога не са излишни. Карфиола може да се готви по много. Тези неща съм ги взела заедно с това. Защото ще правя от тях всъщност сос. Взела съм си също и зелен лук, малко тесенче и червен лук, който ще готвя. Взела съм си тиквички, които открих, че могат да се правят по 1200 различни начина. Разбира се, любимият ми патладжан. Тук има авокадо, което вече е наполовина изядено. И всъщност от... и... какво му се викаше на това? Celery, което е като... Забравих. Има и страхотни ягодки, които изглеждат между другото. Колко вкусно мирише, но няма да гледам сега. И тук има боровинки, които разбира се пръснаха навсякъде. Така, и след това отидох до Organic Shop, в който имаше доста интересни неща. Това, което ще си готвя тази вечер, ще са този вид паста, която е глутен фри. Също така е като цяло веган, защото не съдържа соя, яйца, никакви млечни продукти. И да, тук пише, че си е веган. И между другото са много вкусни. С царевица също са ми другите любими. Това идва така, че с малко ще го ям. И нещо интересно, което си взех, който до сега не съм пробвала в този му вариант. Това е алоe вера. Като това е чиста, абсолютно чиста алоe вера. И се приема като се слага по 3 лъжици на ден. Максимум може да се приемат. И това нещо се разтваря в вода. Да, това си е абсолютно 100% алоe вера. Нещо интересно. Това беше hempseed, който буквално може да се приеме като семена конопени или така наречената марихуана. Аз, както вече съм споменавала, обожавам конопено... тук има още нещо. Конопено мляко. Даже накрая продавачката такова ме погледна такова странно и ме пита, знаеш ли какво трябва да правиш с това конопено семе? Като че ли, не знам какво имаше предвид, че сигурно ще го пуша или не знам. И обясних, че това всъщност е страхотен дресинг за салата. И казах, че може да проверя в интернет за рецепти. И трябваше да дам моя блог. И нещо, което ми се прияде, но, тъй като не се води веган, трябваше да се намеря. Това е... Другото интересно нещо бяха тези кюфтенца. Това са киноа. Не знам всъщност какво точно има. Значи чикпис, киноа, бобчета, blended and baked. Gluten free, dairy free, vegan. И са страшно вкусни. Много са вкусни. Особено когато си ги стоплиш, аз вече си изядам това, което си взех. Бяха веган кюфтенцата за бургери, които приличат абсолютно на истински. Не съм ги пробвала, но изглеждат страшно вкусни. Тези са от битрут, което ще рече цвекло. И да, всъщност ето тук можете да видите какво има.
но тези се пекат на 180 градуса преди да се хапнат. Така, също си взех всъщност chickpeas, от който ще си направя сега хумус. И новото ми откритие беше индийският магазин. Тоест, аз ги знам, но никога до сега не бях разглеждала всъщност какво точно има. И оказва се, че те също имат chickpeas, който е доста по-евтин. Тоест, вместо едно такова може да си взема 3 такива. Като горе-долу като състав, като и това е 540 грама. Нали така? Цената на едно такова масло обикновено варира между 15 паунда, а това е за паунд 90, паунд 49, което надявам се да не е отровно. Другото, което си взех е паста от джинджер, от джинджифил. И толкова много ми се бяха прияли сушени доматки, които също се надявам да са вкусни. И обиколих и пръснах целия пазар да натърся кафеви банани, защото няма никъде ядливи такива. Имаше ето такъв цвят. Но тези ще са за рецептата, която ще ви покажа след малко. Другото, което си взех е ето това така наречено сирене. Само, че това е веган и е страшно вкусно. Cream cheese. Друго, което си взех от този магазин е този кориандър, който ми трябва за соса за салатата, който ще правя. И мисля, че да, като цяло е това. И сега ще ви покажа как можете да си направите домашна нутела. Веган нутела.